بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Благодаря на председателя и на организаторите на това мероприятие за поканата. Няма съмнение, че познанието на човечеството като цяло е ограничено, както няма съмнение, че знанието на Аллаха Аззаваджал е всеобхватно, което няма граници, неизчерпаемо. Това е факт, който по интересен начин се доказва с напредъка на високите технологии в съвременния ни свят. От 7-8 години в Америка се появиха изследвания, които точно говорят за факта, че това, което е малко вероятно, това, което не се знае, е с по-голям ефект и по-пагубно за човечеството, което кара хората да направят заключенията, че наистина човекът, както Аллах е споменал в Сура Ал-Исра, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, и не ви е дадено знанието, освен малко. Малко е знание. А според теориите, които се появиха за черния лебед, за случайността, за вероятността на незнайните неща в новата епоха, някои автори говорят, че с напредъка на технологията в бъдеще се очаква още повече тази истина да се докаже, за ограничеността на знанието на човека. И въпреки всичко, ние имаме източници на знание, на познание, които са част от мъдростта на всеобхватното знание на Аллаха. Това са Коранът и достоверните хадиси на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Тези два източника, върху които се изгражда ислям и които са неразделна част от ислямската религия, Коран и хадиси, те ни представят познание, което е полезно, което е конструирано във формата на заключение. Коранът и хадисите ни поднасят информация, която е концентриран крайен продукт заключение. Затова този, който следва, той винаги е в правилна посока и се възползва дори да ги не разбира. Ако един изследовател трябва да прекара 10 години в лаборатория да изследва състава на свинското месо и след 10 години по емпиричен и научен път да заключи, че това месо е вредно и не трябва да се еде, един мюсюлманин не го еде без изследване. Следователно, това са заключението на Корана. По същия начин, ако трябва човек да анализира извънбрачните взаимоотношения и деца в света, до какъв предел са стигнали, колко от тях загиват, колко от тях стават сираци, и да стигне до заключението, че това трябва да се ограничи, един мюсюлманин не се докосва до това нещо поради заповедта на Аллах. Същото и в сунната. Ние вчера с уважавани братя коментирахме, че изследванията показват, че по време на пълнолуние не трябва човек да се предпарва с храна, трябва да гладува. Това суннета на пратеника в 13, 14, 15 от пълнолунието на всеки месец той е говял. Следователно виждаме как до едни истини се достига чрез дълбоки изследвания, анализи, а същите тези заключения ние ги имаме представени. Това казваме, че Коранът и суннетът ни представят концентриран продукт заключението. Дали го разбира човека, дали не, той е винаги щастлив, защото го спазва. Следователно, това е ценното в тези божествени извори, Коранът и Суннат, че те ни представят ценна информация, която ние следваме. Разбира се, за първото поколение, които са били поколението на пратеника с подвижниците, това познание в Корана и думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям са били изучавани по естествен път. Тези хора са познавали в дълбочина арабският език. Те са разбирали всяко едно значение на думите
и за тях това е бил естествен процес на разбиране на Корана. Въпреки това, Аллах Азза ва Джал е задължил пратеника да пояснява това, което е в Корана. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. И ни спослахме това напомнене на теб, за да го разясниш на хората. Но казваме, този процес е бил естествен. С отдалечаването от епохата на пратеника до ден днешен, човечеството се отделило не само от арабския език, но и от понятията в Корана. Затова ние днес се налага да ги обясняваме, като се служим с точно фиксирана методология, която намира веществени доказателства за значението на арабските автентични думи, която наблюдава историческите истини около кораничните текстове и хадисите, която наблюдава вътрешните зависимости и тематични връзки между тези текстове. И по този начин ние представяме информацията. Ние днес не поемаме Корана по естествен път, а ние го поемаме по теоретичен път. Това е същия процес с езика. Ако едно дете е родено в Чепинци, е израснало в Чепинци, той говори български и диалект, който хората комуникират в това село. Но ако дойде човек от Норвегия тук, трябва да изучи езика и диалект на Чепинци по теоретичен път. Трябва да положи усилия, да му се обясни, да изучи граматиката, за да разбере този език. Така сме днес ние с Корана. Ние го изследваме, изучаваме, защото Корана е думите на Аллах, които могат само да бъдат определени с, както казахме, прилагателното велики. Затова днес аз ще говоря за едно понятие, в тази последица от лекции, които започнахме от миналата година. Говорихме за изпитанието в Корана, за споменаването на Аллах в Корана, говорихме за негативната личност на Иблис и подходите му към човека в Корана. Говорихме миналата седмица за понятието таква в Корана. Днес ще анализираме и ще говорим за понятието таваккул, което се споменава в десетки цитати, текстове в Корана и достоверни хадиси, предадени от пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям. Понятието таваккул, за да го разберем правилно и да видим точно какво е неговото значение и какво се очаква от нас като мюсюлмани в реализацията на това понятие таваккул, ние трябва да проверим неговото значение в автентичния арабски текст, трябва да видим неговото реализиране в Корана, в хадисите, за да достигнем до изводи. Редица от вас или мнозина, които са се докосвали по една или друга причина до арабски език, може би вече веднага са готови с думата или с еквивалента или аналога на таваккул и вече в тяхното съзнание съществува думата упование. Но уповаване е изключително крехка дума, за да се изправи като еквивалент на автентичната таваккул. Тя няма тази сила да предаде тази вътрешна семантика, вътрешно значение на думата таваккул. За да го направим това, трябва винаги да тръгваме от вещественото доказателство. Това е значението на автентичната арабска дума таваккул. Арабите използват думата лакале или таваккул, за да предадат смисъл на слабост, немощ, изтощеност, при която човек търси опора към нещо друго или някой друго. Следователно, лексикографите предават това значение. Немощ, изтощеност, слабост, която обуславя нуждата от търсене на някой, на който да разчиташ, да се опреш или да храниш надеждата. Затова арабите използват думата ал-уикал. Ал-уикал, това е най-изнемощеното животно в каравана, което едва достига другите и винаги е последно. Те го наричат с тази дума, защото той вече е изчерпил всичко от своята сила и единствената му надежда е да се задържи на края на каравана и никога не мисли, че може да застане отпред. Там е неговата позиция. Следователно, ние може да изведем два основни фундамента, на които се развива понятието таваккул в Корана. Това е на първо място действие, при което се изчерпва цялата енергия, сила до немощ. И на второ място състояние,
в което се храни надежда или се разчита на нещо друго. Не може да се каже таваккул, ако двете неща не са изпълнени. Следователно, изчерпване на всички обстоятелства и причини до степента, когато вече нямаме повече сили, предаваме се. И на второ място, цялото това действие се извършва с пълно сърце с надежда и разчитане на Аллаха. Затова, когато кажем уповаването на нашата лексикална система, българската не разполага с друга дума. Тя не представя тази, а и това е избора на преводача. Упование. Но упованието не е задължително да се движи на тези две, по тези две линии. Затова упованието много скоро може да се превърне като синоним на ленивост, на нехайство. Затова е изключително важно, когато срещаме думата таваккул в Корана, ако искате да знаем тези две неща. Изчерпване на нашата сила в тази посока, в която се движим, и пълно сърце с надежда към Създателя. Ако проследим няколко ключови момента в Корана, ще видим, че тези две понятия или тези два фундамента неразделно следват кораничната аргументация. В сура Мериям Аллах ни казва: فَحَمَلَتْهُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا. Зачена Мериям, забременя. И бременна тя се насочи към дистанция, далечно място. فَأَجَاهَا الْمَخَاضُ. Бременността е принуди да се подслони под палма. Вие ще откриете състоянието, действията на тази жена. قالت يا ليتني مت قبلها وكنت ناسيا منسيا. Желая да съм мъртва и забравена. Изтощена жена, в предела на своите сили, всичко дава от себе. Тук идва командата на Аллах. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْءِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا. Разтърси ствола на палмата и върху теб ще се изсипят пресни форми. فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّ عَيْنًا. Я ще пи и бъди спокойна. Ето ги елементите на понятието таваккул. Изчерпване на силата. Не може. Всичко е дадено от нас. Но въпреки това действие трябва да има. Хуззи, разтърси ствола и қарри айна. И бъди спокойна. Същото се намира и в сура Сад, в случая на Айюб. Вазкур абдена Айюб. Помнете се за нашия раб Айюб, пратени, който се обръща към Аллаха Аззаваджал да го избави от болест и от състояние на немощ. Аллах му казва: Уркуд беричлика хада муктасилун баридун ва шараб. Пропни с крак. И ще излезне чиста и прясна вода, студена, в която да се излекуваш и да пиеш. Виждате ги елементите. Не може слабост при Айюб, но действието Аллах го иска. Трупни с крак. В сура Ал-Кехф Аллах ни разказва за дворогия, владетел, който Аллах му подчинил всички пътища за успех. Но той ги следва действието. Той е там, където изгрява слънцето, той е там, където залязва слънцето, той е между планините, той е в постоянна динамика и движение до предела на своите сили. И накрая ни разкрива неговата душевност, неговото състояние. Каля хада рахметун мир Рабби. Това е милостта от моя Господ. Където и да се насочите в Корана, ще видите тези елементи. Предел на силата от наша страна и запазване на състояние на надежда към Аллаха. В хадисите също така, спорен хадис, някои го одобряват, други не го одобряват, но той не противоречи в никакъв случай на духа на исляма, когато пратеника бива попитан от него сподвижник да завърже ли камилата и да разчитам на Аллах, или да оставя не бързане, пак да разчитам. Пратеника му казва: завържи и разчитай на Аллах. Действие и състояние. Същото е. В хадиса, който казва: ако някой от вас държи палмова клонка и настъпва часа, да засади. Но виждате, че цялата тази аргументация, която представя на християнските текстове,
ни представят, че упованието или разчитането на Аллах, да разчиташ на Аллах, значи да изчерпиш всички пътища, по които можеш да минеш с твоите усилия като човек, до степента, че вече няма ти какво да дадеш и тогава да таиш в себе си надеждата и да разчиташ на Аллаха. Какво се получава, ако един от двата елемента на таваккул го няма? Нека вземем първият, който е характерен за мюсюлманите, както в средновековието, така и до голяма степен във всяко време. Понятието таваккул се разбира като състояние на надежда към Аллах. До такава степен надежда, че се успокоява личността и няма никакви тенденции за действие и за полагане на усилия до изчерпване на сили. Затова арабите наричат този процес не таваккул, те го наричат таваккул, което значи ленивост, мързеливост, нехайство. Човек, който остава в положение на надежда. Но тази надежда е празна, тя не е подплатена с действие. В този случай таваккул, понятието таваккул не функционира в разбирането му, както е посочено в Корана. И това било характерно за много групи мюсюлмани, които споделят идеята, че достатъчно да запазим сърцата чисти, душите чисти, въпреки че мързалуваме и сме неефективни и не правим нищо, но Аллах да ни награди. И вижте в сура пчелите, което е изключително интересно, особено тези от вас, които се занимават с пчели. В сура пчелите Аллах е увековечил негативната картина на неефективния човек. Този човек, който няма действие, не е деян, ленивия човек. Увековечил в сура пчелите, които са най-трудолюбивите създания на Аллах. За да може винаги човек, който е ленив, като погледне пчела, да кори себе си, да критикува себе си, да се спомня за това. Казва Аллах в сура пчелите: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء. Аллах ви дава пример с раб, който е притежаван и не е способен на нищо. Това е човек. Никаква способност няма. وَمَنْ رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا. И този, на който ние му дадохме добро препитание, и той го раздава тайно и явно. И Аллах ни пита: هَلْ يَسْتَوُونَ? Равни ли са тези двамата? Алхамдулилlah, бел аксарухум ла я'ламун. Слава на Аллах, повечето от хората не знаят. Аллах ви дава пример с човек, който не е способен на нищо. И друг, който има препитание и го раздава. И Аллах ни казва, че тези двамата не са равни. Значи неспособността не може да се вмести в модела на исляма по никакъв начин. След това продължава Аллах: وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمُ لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ. Дава ви пример двама мъже. Единият е ням, не е способен на нищо и е бреме за своя стопанин. أَيْنَمَا يُوَجِّهُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ. Където и да го насочи, винаги се връща с провал. Нищо не може. هَلْ يَسْتَوِي هُوَ وَمَنْ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ. Равен ли е с този, който повелява справедливост? وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. И той следва правия път. Тези два примера в сура пчелите. Първият е в контекста на препитанието. Аллах осъжда този, който е неспособен. И издига този, който добива своето препитание с труд, с действие. Каквито е да са. Но в никакъв случай Аллах не назовава този, който е ленив, неефективен, недеен, като модел. Каквато и душевност да развива. А другият модел е в контекста на установяването на социалната справедливост и правдата в обществото. И отново Аллах ни казва, че неспособността, незнанието, неможенето не са модела, който той обича, а модела е този, който повелява справедливостта. И той е именно на правия път. Разбираме от този пример в Корана, че не е на правият път този, който е ленив, неспособен и недеен. И вижте, пак казвам, тези два примера са в сура пчелите, най-трудолюбивите създания. Следователно, мюсюлманите са в едно такова изпитание, много от тях. Когато подозират грешно само,
че голямата душевност, в която имаме право да се съмняваме, защото голяма душевност без действие, без полагане на усилие, без изчерпване е доста въпросителна. Някои дори изкуствено казват, че това последното време, затова не е време за действие, защото в последното време, колкото повече действия правим, толкова повече ще опорочим себе си, защото всичко е опорочено. Но интересното е, че ако се върнем в класическата литература, преди 11 века четем книгите, че хората са мислили, че това е последното време. И всяко поколение мисли, че неговото време е последното. А ние най-добре да се доверим на кораничния текст, който установява, че знанието за последното време приема. Може да бъде след милиони години от години. Може да бъде след стотици хиляди. Може да бъде след 10 години. Може да бъде утре. Не знаем. Но изключително грешно някой да се мотивира слабостта, неспособността с идеята за последното време. И както ви казах, това е било поведение във всяко едно поколение векове назад. Следователно, талаккул не е ленивост, не е неспособност, не е ефективност. Талаккул е действие, което е подплатено с голяма надежда. Обратната страна, тези, които действат много, които полагат усилия, които са ефективни в обществото, но в техните сърца няма надежда към Аллах. Те не таят надежда към Аллах. Те не се уповават на Аллах. Те не разчитат на Аллах. Също понятието талаккул в този аспект не работи. Това е западният модел. Много усилия, много действия. Но надеждата и разчитането не е към Аллах. Затова виждаме, че в Корана на редица места ясно се казва, че този, който владее причините и обстоятелствата е Аллах. Или с други думи, Аллах ни казва в Корана, че не е задължително, ако посееш фасул, да береш фасул. Не е задължително. Въпреки, че си направил всичко, което трябва да те действаш. И колко пъти ние сме свидетели на унищожена реколта. Хората сеят, реколтата се унищожава. Няма реколта. Следователно на редица места, също така тези, които следват всички предпоставки да имат деца. Корана ни казва, че въпреки това не винаги това се получава. Остават хора без дете. Аллах ни говори също така за бедствията. Всички мерки на безопасност, на сигурност се вземат, но изведнъж в морето става нещо и корабът потъва. Следователно виждаме го и в нашите. Изключителна технология, изключителна предпазливост, самолети, всичко. В един момент самолета пада. Следователно ние нямаме знание за това. Ние познаем, че този самолет ще падне, нямаше да излети този самолет. Значи ние имаме слабост в нас. Аллах не учи по този начин, че въпреки всичко, което ние правим, нещата могат да не дойдат до добър резултат. Затова надеждата и разчитането е към Аллаха Аззаваджал. Но виждате в западния модел, това е разместено отново. Там човекът е, който е в фокуса. Той е Робинзон, който всичко прави и всичко от него зависи. За съжаление, някои ислямски философи предприемат тази теория, че човек сам си кове съдбата, че всичко човек го прави, което е изключително несериозно в рамките на Корана и на хадисите. Така. Следователно, това е талаккул теоретично. Нека да го проследим сега как се разгръща това понятие и как се реализира в неговата приложимост в Корана. На три места много ясно личат заповедните форми на Аллах Аззаваджал към пратеника. Да разчита само на него. В сура Фуркан, Шуара и Худ. В сура Ал-Фуркан Аллах казва: وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ. Разчитай на живия. Ако спрем до тук, вариантите са много. Да разчитаме на изключително много живи създания. Но след запетаята, разчитай на живия, който не умира. Вече нямаме варианти, само един. Аллах Аззаваджал. Но вижте как кораничният текст носи довода си в себе си. Разчитай на живия, който не умира. Следователно Аллах казва на пратеника да разчита на него, защото единствено Аллах не умира. Или с други думи,
Доста е несериозно да разчиташ на някой, за който можеш да чуеш утре, че е умрял. Разчитай на живия, който не умира. Или с други думи, Аллах му казва на пратеника: разчитай на Аллах, защото смъртта сама по себе си е знак на неспособност, на слабост, на немощ. Този, който умира, той е белязан с знака на слабостта. Затова много хора така са обичали, нали, да претендират, че са силни, че са мощни. Хора, които са черпели своята енергия от одобрението на масите. Хората, които са обичали хората да им се радват, да са толкова много, да ги слушат, да им се усмихват. И една от тези личности Корана увековечил, това владетеля на Египет, определено време фараон. Вижте колко е слаба личността на човека. Аллах не отразил фараона. Той казва на хората, че той е единственият владетел и господар. Че силата принадлежи на него, че всичко става по негова повеля, както той желая. А към Муса, алейхиссалям, той се отнасял с презрение, че не може да говори за еква и че няма оберлици украшения, каквито фараона има, и че реките в Египет не текат по повелята на Муса. Това е била информацията, която се е давала на хората от този човек. В един момент Аллах ни го представя този същия човек в средата на Червено море, който безнадежно се бори с водите и вика с висок глас: повярвах в този, който вярват синовете на Израил. Синовете на Израил са неговите роби, които са служили пред него. Синовете на Израил са тези, които той е наказвал. Убивал е синовете и е подчинявал жените им на каквото пожелая и ги е унизявал да му работят. В това време фараон е наказал, че той е техния господар и няма друг господар. Днес Аллах ни го представя в морето, давайки се. Представя неговата смъртна личност, че той е смъртен. И че одобрява неговите роби в тяхното поведение и той вярва като тях. Следователно, вижте положението на слабост на човека. Тези хора, които ги е презирал, те преди него са имали достоинство да са вярващи. Но този човек не го признавал това. Но смъртта е доказала, че той е слаб. Ето аз ви казах, че това, което ние не знаем, е много по-опасно за нас. Цял Египет е знал, че фараона е господар и че е силен. Но в един момент го виждат в Червено море, не може да избави себе си от водата. Следователно Аллах казва на пратеника: разчитай на живия, който не умира. Фараона умира и той е слаб. Затова Аллах е отправил предизвикателство на човечеството до съдния ден. Да върнат душата на човека, който умира. Когато душата стигне до гърлото и вие гледате мъртвите. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Казва: ние сме по-близко до мъртвия човек, но ние не виждате. Вие не виждате. فَلَوْلَا كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. И ако вие сте толкова силни, няма да се завърнете при Аллах, върнете тази душа. Аллах е оставил това предизвикателство до края на света. Съвременният човек, който лети, който ходи на луната, който произвежда коли и самолети, Аллах го предизвика, за да му докаже, че той е слаб. Да върне душата на мъртвия човек. Когато човек види, че друг умира и му върне душата, човека ще господства над всяко нещо, ще бъде най-велик, ще бъде на върха на пирамидата на величието. Но това не се е случило, няма и да се случи. Защото този, както казахме в предишната лекция, който е вдъхнал живот на мухата, отново предизвикал човека да направи той живот. Човека не може да направи. Дори още повече. Аллах му казал: това, които мухата си вземе, си го върни. Не може и това да направи човек. Защото човека е слаб, смъртен, той не е велик. Аллах казва на пратеника: разчитай на този, който е жив и не умира. Ако погледнем Сурарската Кан, където се намира този текст, ще видим, че пратеника е обвиняван в много неща. На първо място се го обвинява, че той преписал Корана от други хора. След това казват, че хора му са помагали да го сътвори. След това го обвиняват, че той ходи по пазарите и се препитава сам. Вижте, нали казахме, че талък, значи действие, полагане на усилия.
Пратеника е бил този човек, който ходил по пазарите, който сам е търсил своето препитание, който е бил сред хората, който е шил дрехите си, поправил сандалите си, доял козите си, бил към съпругите любезен и така. Това е таваккул. Това в Сура Ал-Фуркан, там където хората го обвиняват, че той има човешка природа. В същото време Аллах го успокоява с това. Да пази твоето състояние, разчита единствено на Аллах, живият, който не умира. В Сура Шуара по същия начин Аллах казва: وَتَوَكُّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ. Разчитай на Азиз. Азиз, арабската дума Азиз означава този, който винаги побеждава и не може да бъде победен, и на второ място този, който подчинява всичко и не може да бъде подчинен. Следователно Аллах съветва пратеника да разчита на този, който никога не може да бъде победен и никога и нищо не може да го подчини. И в същото време това е Рахим, милосърден. Следователно този, който е непобедим, е много интересно, че той е милосърден. Това е Аллах. Аллах повелява на пратеника да разчита на Аллах, в който се събират тези неща. Той не умира, той не може да бъде победен, той не може да бъде подчинен от никой случай. Тези неща, отново, контекста на Сура Шуара е изключително наситен с историите за пратениците, които са били отхвърлени от техните народи, които са били обвинявани в лъжа, които са страдали поради усилията, които са давали за разпространението на религията, ето действието на лице и упованието, което Аллах го повелил на пратеника и на всички. Най-интересният момент, на който искам по-така дълбоко да се спра, това е Сура Худ. Сура Худ започва да навежда малко в тези качества на Аллах, за които говорим. Че той, Създателят, знае явното и тайното, че всичко е в неговото знание. След това Аллах казва: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Няма дабба. Дабба на арабски език значи كُلُّ شَيْءٍ الَّذِي تَدُبُّ فِيهِ الْحَيَاةِ. Всяко нещо, в което се движи живот. Следователно това е дабба. Казахме живота от мухата до слона и човека, всичко това е дабба на арабски език. Аллах казва: няма такава дабба, няма такава твар, която има живот, на която Аллах да не е подсигурил препитанието в земята. И тук е интересната структура, тази предложена конструкция аля Аллах. За да го изясним, мога да ви дам пример с ифтарите. Когато човек каже: днес ифтарът е при мен, заповядайте до вечера, пример дам, ифтарът ще бъде при мен, аз ще ви гостя. Колко ще бъде несериозно човек да се сготви и да се направи, да се вземе с него храна и да отиде при този човек, който го поканя. Това значи, че няма доверие на него. Това не се случва. По същия начин Аллах казва: всяка жива твар на земята, препитанието е при мен. Аз го държа. Аз съм го гарантирал. Това е Сура Худ. За да стигнем вече до момента при пратеника Худ, който е бил изпратен при адитите. Тези хора не се подчиняват на неговата заповед, на неговото наставление. Отхвърлят, обвиняват го, че той руши традицията, че той руши това, което е предадено от техните предци и така нататък. Докато вече най-тежкото обвинение, което му налагат, че идолите им са го обзели и затова той демонстрира такова поведение. Вижте, значи те обвиняват Худ, че той страда от това, той е наказан от техните идоли, защото говори за Аллах. Не да се страхуват, че те се дружават с Аллах, а обвиняват Худ, че се дружават с техните идоли и говори за един Бог. Тогава Худ казва: добре, сега сговаряйте се, обединявайте се, коварствайте срещу мене, кройте каквито искате планове, скълъпвайте каквито искате лъжи, укаствайте. Аз разчитам единствено на Аллах, моят господар и вашият господар. И тук казва: ма мин дабба илля хуа ахидун бинасиетиха. Аз разчитам единствено на моят господар Аллах, който държи всяка една жива твар за перчем. Буквално. Ако трябва да излезем от буквалния смисъл, аз разчитам на моят господар, в чиято власт, чийто контрол е всяка жива твар. Всяко нещо, в което има живот,
Аллах го държи в своят контрол. Затова аз на него разчитам, казва Бог. Буквалният смисъл насия значи чело, перчем, пичур. Следователно, буквално Аллах казва, аз ги държа всички твари. Всяко нещо, което има живот в него, Аллах го държи в това. Следователно, Аллах се контролира. Но вижте, в съвременните изследвания откриват факти, свързани с функциите на предфронталната част на човешкият мозък. Учените установяват, че тук са всичките функции на планиране, на мотивация, всички функции свързани с асоциирането на неща и агресията и поведение. Тази част. Ето защо Корана е изключително дълбок. Това нещо не се е знаело от хората, които са били в предишните поколения. Затова Корана не може да бъде описан като сложен или прост, или като труден или лесен. Корана е единствено велик. А вече вътре в него всеки се намира това, което Аллах му дарил като интелект. Следователно, какво им казва Буд? Аллах той контролира всяко действие, което човек го планира, мотивира или асоциира. В тази част на човешкия мозък. Или с други думи, тук е, как на германски език се казва, мишпулт. Мишпулта на човека тук, настройките, параметрите за него поведение, Аллах му ги нагласи. Затова казва Худ, аз не се притеснявам. Всички се наговорете и елате срещу мен. Аллах ви държи за тази част, той ви контролира. Интересното е, че на края на тази сура Аллах казва така: وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ. На Аллах принадлежи всичко, което е на небесата. Неведомо в небесата и на земята, и към него се връща всяко едно нещо. فَعَبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ. Служи му и разчитай на него. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Разчитай на Аллах. Аллах не е в нехайство за това, което вие вършите. Така свършва тази сура. Аллах не е в нехайство за това, което вие вършите. Аллах знае всичко. Знаете ли коя сура започва след? Сура? Юсуф. Това показва изключителната подредба на сурите, което е изключително доказателство, че подредбата на сурите не е човешко дело, а е вдъхновено и разкрито от Аллах. Спомнете си мотива на Худ. Аллах държи човека за тази част на мозъка, където цялото му поведение се контролира. След това Аллах влиза в сура Юсуф. Какво сура Юсуф? Ние виждаме хора, които завиждат и искат да унищожат един човек. Аллах прави така, той държи, той контролира тяхното поведение, че всяко едно дело, което тези братя го правят срещу Юсуф негативно, Аллах го прави да бъде път на сигурност и спокойствие, по който Юсуф ще е дигне. Щеше ли Юсуф да стигне до царския дворец, ако лошото поведение на тези братя не бяха решили да излъжат техния баща и да го изкарат от къща? Ето, Аллах е направил лъжата към бащата да бъде средство, което ще поведе Юсуф по пътя на този голям успех. След това, ако не го бяха хвърлили в кладенеца, щеше ли да го намери царският карван? Не. Аллах ръководи и техните действия. Аллах ги ръководи. Техните действия ще заслужат наказание, но в същото време те са пътищата на сигурността и на пътството на Юсуф. Ако не беше в кладенеца, той нямаше да бъде намерен. След това, ако жената не беше поискала да го похвали и да направи прелюбодеяние с него, щеше ли да разбере някой друг двореца искреността на Юсуф? Ако не беше влезнал в затвора, щеше да се запознае с човека, който ще бъде от най-доверените хора на царя. И така насетне, и така насетне. Виждате как Аллах прави лошите действия на един човек или на група хора, коварството им, лошият им замисъл, да бъдат за този, който е искрен, пътища на спасение. Те го издигат. И това е голямата мистерия. Това е голямата загадка. Че колкото ние си мислим, че унищожаваме някой, Аллах прави нашето състояние да бъде успех, а техните действия, пътища, по които нашия успех се движи, а те ще си носят наказанието за всичко.
думите на Худ, Аллах ръководи всяка една жива твар. Виждаме как Аллах ни разяснил цялата в сура Юсуф. И по същия начин за очудване, че сура Мравките завършва по същия начин. И Аллах не е в нехайство за това, което вие вършите, и започва сура разказът. Където Муса, фараонът се опитва да го унищожи, но се оказва, че всичките му действия Аллах ги програмира така, че да го отгледа Муса и да го положи по пътищата на сигурността и Муса накрая да стане негов брат. Това е съдбата на Аллах. Затова отказва, аз се оповавам на него, който контролира всяко нещо, а вие каквото искате правете към мен. От тук виждаме, че Корана е ясен в поведението ни и уповаването и разчитането на Аллах. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. И който разчита на Аллах, той има достатъчен. Аллах е изложил тази истина във формата на въпрос. أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ. Нима Аллах не е достатъчен за неговият раб. А към тази дълбочина на разбиране на силата на Аллах, той е жив, той, който не може да бъде победен, той, който не може да бъде подчинен, той контролира всяко нещо. Затова той е, който е заслужил да се разчита на него. Всичко друго, на което може да разчита, е несериозно, тъй като той умира. А е друго нещо, на този, който разчиташ, утре може да се промени плановете и намеренията към теб и да те изостави. Затова единствено, който трябва да разчита него, Аллах. Нека видим примера на пратеника. От Корана се прехвърляме към пратеника, саллаллаху алейхи ва салям, за да видим неговото поведение и практика на понятието таваккул. Този пратеник, който е смятан мило за народите, който не е останал миг след посланието на Аллах в неефективност, бездействие, който се е движил и работил, който е бил в предела на своите сили, за да разпространи това, което Аллах му го повелил. Този човек виждаме от самото начало в затруднение, в предизвикателства, в обвинение, в преследване. За миг той не е притаил дъх в отчаяние или в бездействие. Постоянно работи, постоянно се уповава на Аллах, постоянно разчита на Аллах аззаваджел до последният му дъх. Но нека анализираме с вас най-тежкото време, в което той изпада за миг и в което дори големи хора като Омар ибн Хаттаб не могат да издържат на това да разчитат на Аллах. Това е събитието, което историците го назовават с заглавието Умрата при Худейбия или Худейбия. И двата варианта съществуват в текстовете. Худейбия или Худейбия. Аз ще използвам улекотения вариант. Худейбия, както е представено от гениалния Бухари. Худейбия. В 6-та година, след като отиват в Медина мюсюлманите, 6 години са в Медина, не са виждали Кабета, не са виждали Мекка. Пратеника решава да поведе народа за посещение на дома тя към Мекка. Организира 1500 души с стотици добитък, който да го колят като корбан в Мекка. Тръгват с тази радост. За първи път от години наред ще видят родното си място, ще направят поклон пред дома на Аллах аззаваджел, ще заколят добитъка като израз на подчинение пред Аллах. Когато тръгват с този дух, с тази радост, водени от пратеника, саллаллаху алейхи ва салям, един от разузнавачите на пратеника идва и казва: Курейш са разбрали за вашето намерение, трупали са войските и имат намерение да не ви допуснат да влезете в Мекка. Пратеника казва: да, виждам го Халид ибн Валид с войската на еди, която местност не чака. Затова вземете дясна. Той ги извежда от дясен ръкав, нали, към Мекка, да заобиколят тази опасност. Но след малко камилата на пратеника коленичите, както коленичи камилата, и се възпротивява да се движи. Сахабетата всички въодушевени от това, че отидат на Мека, се опитват да дигнат, накрая казват: възпротиви се камилата на пратеника. Пратеника, саллаллаху алейхи ва салям, казва: не, тя не се е възпротивила, това не е нейното поведение. Задържа е този, който задържа стопаните на слоновете. Пратеника говори, че Аллах е повелил тази камила да не мърда повече. Затова казва: заклевам се в Аллах, всяко нещо, което Курейш го искат от мен, ще се подчиня.
започват един по един да идват. Вижте унижението. На първо място ние говорим за теология. Ние говорим за запазен състоянието на надежда към Аллах. Всички положения, като същевременно изразходваме нашите действия, енергия до предела на нашите сили. Пратеника вижда, че мечтата му, това, за което е тръгнал, вече има преграда. Курейш не иска това да бъде в него. Унижението започва. Курейш изпращат един след друг представители на езичниците, за да дойдат при Мохамед да го питат къде се тръгва. Идва един, втори, на всички им казва: искам миролюбиво да направя поклонение с моите братя в Мекка, не искам война. Дори при него идва Орва ибн Мас'уд и започва на всеки въпрос да си играят с брадата на пратеника. Унижение. Тогава Ал-Мугира ибн Шуба на всяко протягане с дръжката на меча го удря, за да не докосва пратеника. Но това е цел на езичниците, да унижат пратеника. Къде си тръгнал? Какво ще правиш в Мекка? Пратеника казва: аз искам да посетя дома и не искам война. Накрая идва Сухей, един от езичните, който ще пише договор с пратеника. Вижте, за да отидеш да плуиш на Аллах, трябва договор. Започва да пише договор. Казва с името на всемилостивия, казва: не, ние не познаваме милостив, нито милосърден, ние познаваме Господар. Сахабетата почва напрежение в тях. Пратеника е спокоен, казва: добре, пиши в документа с името на Господар. Нека да не е милосърден. Понява. Наблюдавайте състоянието и упованието, как разчита на Аллах. След това казва от Мухаммед, пратеника на Аллах. Сухейл казва: ако знаем, че си пратеник, нямаше да възпираме. Тогава вече Омар започва в него да се ускорява напрежението. Гледа Али ради Аллах, казва: няма да изтрие никога думата пратеник. Пратеника казва: изтри. Няма да пишете пратеник. Казва: договора да направим умра, след като се споразумеем с вас. Сухейл му казва: няма да направиш умра тази година. За това, че ти си решил да направиш нещо и си го инициирал, няма да се случи. А ние, когато те кажем, другите години, бъдеще години. Във всяка една стъпка има цел да се унижи пратеник. По принцип, той е пратеник. Аллах казва: Субхана аллади асра би абдихи. Аллах е този, който го въздигна в нощта да посети небесата, да посети Иерусалим, да посети Аллах азza ва джал. Той е в тези висини, раб на Аллах. Езичници са дошли, играят се с брадата, възпират го, поставят го условия, казват му, че не е пратеник. А тя му казва, че днес няма да продължиш. Днес посоката е Медина, не към него. Пратеника казва: добре. Следващото нещо казва: който езичник дойде при теб от Мекка и каже: приемам исляма и последва Мохамед, да не приемиш неговата вяра и да го върнеш в Мекка. А ако някой от твоите хора дойде при нас, той ще остане. Пратеника казва: съгласен. В този момент Омар се изправя. Отива при пратеника и казва: ти не си ли пратеник? Казва: пратеник съм. Не си ли на истината? Не си ли на правия път на Аллах? Казва: да. Те не са ли езичници? Не са ли заблудени? Казва: да. Защо тогава трябва да се унизим до тази степен? Нито признават качествата на нашия Създател, нито че си пратеник, нито ни разрешават да правим умра днес. А ако дойде някой да засвидетелства, че е вярващ, трябва да го върнем. В същото време, казват историците, идва Абу Джендъл. Абу Джендъл е син на Сухейл, на този езичник. Избягал от езичните с оковите и се фърля в обятията на пратеника. И му казва: спаси ме. Сухейл му казва: това е първият човек, който трябва да ми го върнеш, според договора. Казва пратеника: ние не сме приключили, не сме подписали договора. Казва: ако не го върнеш този човек, няма да има помирение, няма да дойдеш никога в Мекка. Пратеника казва: връщам. Той казва: как ме връщаш на езичниците? Аз повярвам, идвам да се спася пред тебе. Пратеника казва: връщам. Омар отива при Абу Бекър. Вижте това събитие. Казва на Абу Бекър: той човек не е пратеник. Не е ли който Аллах го е изпратил? Неговите думи не са ли истина? Тези не са ли езичници? Абу Бекър му казва същото, което прави. Да, той е пратеник. Той е на истината, обаче той никога не е прегрешил пред Аллах и Аллах ще го избави от това и ние ще направим умер. Имам чувството, когато чета този разказ, че ако Абу Бекър беше на мнението на Омар, Омар нямаше да почини, ще да поведе войската към Мека. До такава степен го беше обзел.
След това пратеника му казва на Омар: виж, Омар, ти ще направиш умра. Казва: ти не обеща, че ще направим и сега. Казва: не съм обещал, че ще бъде тази година, но ти ще направиш умра. Тогава Омар започва да се успокоява. Следователно пратеника заповяда на всички да заколят добитъка там, където са, и да се върнат към Медина. Никой не се подчинява, никой не коли, никой не се постригва, никой не се бръсне. За първи път, това 6-та година, казвате. А преди това имаме още 13 години в Мека, колко? 19 години. 19 години пророчество, подобно събитие, като неподчинение към пратеника, никой не познава. Този път. Толкова било тежко положение. Но пратеника поемал всичко това с тази душа. Иншаллах, бил е снисходителен, бил е човек, който винаги е приемал това, което, защото е виждал. Той видя знака на Аллах, камилата. Видя знака, който Аллах му го показва. Колениченето на камилата и отказа и да се движи. Знаците, които Аллах праща в нашия живот, може да го изведем като трети елемент в понятието таваккул. Действие, надежда към Аллах и внимание към знаците, които Той ни показва в нашия живот. След това Селема му каза: направи ти с твой пример, заколи твоите животни и обръсни главата си. Това ще те последва. Те в момента са. Когато пратника коли и се постригва, всички започват да го следват и се връщат. Това е едно събитие, което показва как Аллах е възпитал в този пратеник това качество на таваккул. В цялото му правилно разбиране, коранично представяне, действията, предела на силите, надеждата към Аллах, запазването на спокойствието. Това е, което го отличава. Затова Ата ибн Ясер в Бухари казва: срещнах Абдуллах ибн Амр, синът на Амр ибн Ас, и го попитах: ти знаеш ли дали пратеникът саллаллаху алейхи ва салям е описан в Старият завет? Абдуллах ибн Амр, който е бил човека, който най-много хадис знае, защото той е записвал хадис по времето на пратеника. Абдуллах ибн Амр, той е пишал хадис, записвал си. И е имал тази информация. В Бухари не разказва, казва: да, пратеникът е описан в Старият завет. Аллах казва: ти си моят раб и пратеник, назовахте му таваккул. Ти си моят раб и пратеник, аз те назовах мутаваккил. Мутаваккил, този, който разчита само на Аллах. Така е назован в Стария завет пратеникът саллаллаху алейхи. И това е било неговата природа. Дори в предсмъртните мигове, когато умира, когато иска разрешение от съпругите му да се лекува или да края на живота му да бъде при Айша, и лежи на скута на Айша и тя го облива с вода, за да му облегчи болките, той само повтаря: Рафикул а'ла, Рафикул а'ла, Рафикул а'ла. При Аллах, при Аллах, при Аллах. Абу Бекър казва, той отива. Аллах му предложи да избере земния живот или при него, пратника казва: Рафикул а'ла, Рафикул а'ла. Последните мигове от неговия живот той разчита само на Аллах и иска Аллах, движи се към Аллах азза ва джал. Затова той е, който олицетворява. Вижте, кораничната представа за таваккул и живота на пратеника в практиката на таваккул нямат никъде разминаване. Те са едно цяло. Пратеника олицетворява това, което Аллах го представя в Корана. И така, по този начин Аллах ни иска и нас, които вземаме за пример личността на пратеника. Пратеника е пример за нас във всяко нещо, но тъй като тази вечер говорим за таваккул, примерът се изразява в това: силите, които Аллах ни е дал и ни е поверил, да ги изразходваме до техният предел, до край. И душите ни да бъдат заредени с надежда, без отчаяние и разчитане на Аллаха азза ва джал. А резултатите, казахме, че Аллах ги владее. Не е задължително, ако сме планирали да се случи, защото той може да бъде в наша вреда. Но задължително да действаме и да разчитаме на Аллах. Затова човек, който стои по цял ден и бездейства и не е ефективен и казва: аз се отплавам на Аллах, бърка във пътя. Каквото и да бъде, видяхте пратеника, той не е избирал. Каквото и да бъде, то трябва да се реализира. Според това, което Аллах ни го показва в живота. Ако няма и няма коза, ще дои, ще нареждаш камъни, ще бъдеш в рудник, ще се трудиш. Мюсюлманът трябва да се труди, а не по цял ден да се казва: няма. Труд
и надежда в Аллах. И за да го олицетворя това с хадиса за птиците, Аллах Азза ва Джал казва, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва, ако вие разчитахте на Аллах, или ако вие разчитате на Аллах, ще получавате препитанието си, както го получават птиците. Излизат сутрин гладни и се връщат птици. Значи, ако вие разчитате на Аллах, препитанието ще го получите, както го получават птиците. Следователно, птицата е пред нашия поглед, а преди това ви казах и за пчелата. Мюсюлманинът трябва да намира пулка и в пчелата и птицата, за да мотивира живота си и да бъде винаги в положение на действие, деян, ефективен и да спечели това, което Аллах му е предписал. Винаги, когато се случи криза в една общност или в една личност, или дейността е ограничена, или упованието и разчитането на Аллах не е там. Да, може човек да действа, да дава всичко от себе си и да таи надеждите в Аллах и да не се случват нещата както той ги иска, това е друго. Ние говорим тук, че ключовото да се не нарушава душевния баланс в контекста на постоянния труд и действие в земята. И по този начин човек следва пратените и се движи към Аллаха Азза ва Джал. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك